общи части. Топ. Сега днеска 300 апартамент. Навсякъде има отопление подово. Пак 16. Тук има една спалня. Тук е леглото, нощно шкафче. Всичките спални имат цветарници. Това не са тераси, цветарници се нарича. Озеленяването на комплекса. Не знам какво е това в далечината. Така. Къпадограма. Продължаваме с голяма баня. Туалетна. Душ кабината. И тук е място за още един душ. Така. Бойлер. Мивка. Скъпо направим всичко. Градени казанчета. Втора спалня. Интернет телевизия. Съответно леглото е тук. Пак има цветарник. Не може да пуши на цигара, ама не мога да отиш на терасата от тук. Продължаваме към гневната. Излизаме тук, тази част, кухнята, до края и догоре. Да няма места. Трапезария и в тази част холната. Вижда се морето. Това е гледка. Това. Да виждаш джета. Два достъпа до терасата. И тук 20 квадрата тераса. 30. Да има нещо хубаво в клипа. Така. Сега разбрахте, нали, за нос калякра. Тук нос емине не се вижда, но пак е добре. Повтарям, това е гледка. И подземно парко място. Заключиха му. Има пускат. И цялото това нещо 627 000 евро. Без пари. Подарък. Забравих да ви покажа басейна. Това е басейн с джакузи. И гледка. Това е лятното кино. Комплекса. 627 000 евро. Само днес. Подарък.